Здравейте всички! Тия дни се наслушах на какви ли не измислици. То не беше, че съм лъжец. То не беше, че аз съм искал да навънка. То не беше, че съм е били. То не беше, че съм го наредил то на куките. То не беше, че съм се целил в рамото. Колко пъти говореше това малкия, че ще ме бие. И не дойде нито веднъж. Накрая аз отидох. Предизвиках го на бокс. В зала поле в център. Той не искаше там. И отидох където му е най-удобно. Там се почна. Не искам бокс, вика. Кикбокс ще е. Аз обаче си държа на думата. Предизвиках го на бокс и той прие рукопашен бой. Тогава неговите приятели предложиха да се биеме отвънка хамалската. И аз се съгласих. Слоехме по едни ММА ръкавици и излезахме навънка. От боя се вижда, че не съм боксьор. Най-смешното е, че направих точно 3 тренировки с моя треньор. И какво стана? Първият рунд свършва с Марсо на земята. Аз съм върху него. Разтървават ни приятелите му. Втория рунд свършва как съм го фанал за главата и няма къде да мръдна. Треньора му прекрати мача. Третия рунд нямаше. Защото имал проблеми с рамото. Ма като имаш проблеми с рамото, къде си тренал, бе? После ме заключиха първо мене. После треньора ми. Накрая Марсо. После се видяхме в парти буса. Посмяхме се. Стисна ми ръката, момчето. Каза, че ме е подценил. Помоли куките да извикат тинейка и си направи снимка с мене за спомен. Казах му какво да пише в обясненията и за това, че ме послуша, съм наистина благодарен. Добре започнах боя, но свърши лошо за него. На мене нищо ми няма. Една дръскотина и това е. Направих клипче, в което казвам, тая вечер аз съм шампиона. И това е истината. Не аз се отричам от думите си и от песните си. Не ми пука дали ще падна или ще бия. Истината е една. Който може ще я види, който не може да си живее в измисления свят. Всичко добро ви пожелавам и дано се научите да си държите на думата. Поздрави!